Така. Здравейте! Днес ще играем CS. CS. Много слабо. Пусти ме вече. Искам да играя, аз съм про. Аз съм про на тази игра. Искам да игра. Слънцето ме вика. Чао. Чао. Пирамидите от Египет. Окей. Къде бяха пирамидите от Египет, бе? Ето там. Лодка. Ой. Мяу. Спечелен рунд. Перфектно. Лопа. Бутнах си микрофона за малко. Каквото и пушкава, я се бегай. Джарт, заслепяващо и това е всичко. Ще го убием, ще ги убия, аз съм срещу ботове буквално. Аз съм срещу Имам идея. Шак. Окей. Умреха. Бомбата ли? Къде? Спря си гледаш оръжието, братле. Перфектно. Така че съм по-спокоен, като бих кокошката. Някой да няма тук, е. Скачай. Окей. Шиш. Айде. Шиш. Да знам, че там има граната сега. Нали го убих, врат. Окей. Сега съм пък си за две пушки. Да. Колко Тъпия бот. Отивам към пирамидите в Египет. Долу цялата карта е вода. Да знаете, под Египет има вода и... Не може това да играе, искам при пирамидите. Пири. Добра работа. Направо. Слънцето ме вика. Загубен рунд. Много ясно. Ние сме най-добрите. Загубен рунд от ботове. Така, заслепяващ, не знам си къв, говорител. Не, брат, ще отида към тос. Не, на другия името му изглежда по-умно. Мини. Шиш. 32 кръв.
ботът е читър. Ботът е читър. Но. Бомбата все пак е за... Окей, не изглежда, че не е заложена. Ботовете са читъри. Ботовете са читъри. Нищо спечелихме. Но ботовете са читъри. Вече не знам дори какво говоря. Ботовете са читъри. Читари. Eat flame. Ние тупили сме. Така изглежда. Печелен рунд. Чакай, те кога умряха? Те кога умряха? Те кога умряха? Да се слепяващо. Някакво рандом. Някакво рандом бомчки лики. То се казва Симпал. Симпал. Симпал училище, тън. Сайпал училище, тън. Аз се заслепих. Браво, най-добрият съотборник. Така. Следваща. Къде е другия? Ай го е. Стрели! Първо! Тай! Там виждам го през стената. Ти виждаш ли го? Читър! Ботовете са читъри. Окей. То няма шанс да оцелее. Другия на 54, то се на 12. Мъртъв си, пич. Мъртъв си. О, майко, как не умря? Динги. О! Изобщо не говорех, че си умрял. Изобщо не говорех, че си умрял. Да. Rest in peace, някакъв рандом. Rest in peace, рандом бот. Сайпа! И бомба! Айде бе, ботки! Крещи е! Айде! Аз съм на 17 кръв. 17 кръв, брат. Бомбата беше заложена. Не. Я да го видим по този... Ой, има истински хора от другия отбор ли вече? Мале, аз се чуя, що ни елиминират. Окей, то не стигна до... Окей. Not even little bit. Флаш. Окей, леко са... Флашка! Джард! И съм мъртъв. Флашка! Ще му хвърля флашка! И има заслепи другия. Това умна работа само. Той още с малкия пищов и не прави нищо.
Верно ли няма? Загубен рунд. Майко. Флеш гранейт. Сега ще използвам една флашка. И с тази флашка ще го бомбандирам. И като го бомбандирам, ще спечеля. Колко умна работа. Майко. Знаеш ли какво? Пичове, имам много терористи. Как имам много терористи? То друг... Ще искам от терористите, брат. Те са по-добри. Те са по-добри. Как те са по-добри? Къде? Окей, той е мъртъв. Окей, уби поне двама. Ей така. Окей. Сега се стягаме. Много малко парички, бе. Дай ти пари. Ние малко бедни, батка. Вау. Миу. Окей. Майко, как ме нашиваха. Аз се опитвам флейм граната да им хвърлям, а те... Окей. Много дим. Сега от тук, ако не сме мъртви, братища ми. Окей, натам няма никой. Тук нещо не. Трябват ни парички. Парички този път пак няма да има. Да, брат, загубен рунд. Знам, загубен рунд.